След Би Ви можем да кажем, че ти започна да преследваш една соло кариера с блог? Въобще не преследвам никаква кариера. Образно, да. Правя това, правя това което, което мога. Радвам се, че го започнах с един твой съимник, Чефо, ми помогнат, също Стефан се казва. Той ми дава тази идея, вика, Бе, защо не си направиш един блог? Виждам, че те сърбат ръцете и ти липсва нали, журналистиката. И той с неговата. един негов IT специалист ми направи фактически първия системен администратор, ми направи блога, може да се каже. Ма трябва да намериш ново IT малко да го така. Да го направиш по-шикозен блога. Мислиш ли? Да, малко си е такъв да устарял. Да, фор, е, формата, формата да има значение да Ами, смисъл, човек наистина, това ще направи много по-достоверен в очите източ... в, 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 на, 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 и ами, на младите. Не знам, всеки случай. А, а... Преди от няколко години ми направиха също профил във Фейсбук, където аз изобщо не влизам. Фейсбук не, не, ползувам. И ти си а, някакъв това, аскет ябва. Това, това животно. Не, просто ми идва в повече. има защо. Ако, ако почна да рова и във Facebook, а, в тази клюкарница, просто няма да ми остане време да живея. Тоест ти от блога си директно копираш? Не, аз, администратор. Автоматично. И, така че аз не знам какво се случва във Фейсбук. Понякога, когато има някакво лично съобщение за мен, администратора ми го препраща. Понякога. Но хората, които искат да се свържат с мен, най-лесният начин да пишат коментар в блога ми и да напишат горе лично съобщение или нещо така. Да. <laughs> Да. защото не си давам имейла. Сега достатъчно много луди има, които ми ходят по гората. Да, само това остава сега и там да се напълни в имейла ми. Със сигурност. Еми да, защото аз имам одобрителен режим в, в блога. Не пускам всеки, който пожелая да. Макар че има големи писъци, нали, какъв съм бил цензор. Ми няма такава медия в света, която пуска всички мнения. И най-малкото това е твоята медия. Ти ами си да? пускаш това, което ти, ти не си е, държава. Да? Това е една от причините, поради която аз а, през всичките тези години така и не го развих този блог в. Нещо повече, смисъл сайт. Много хора ми казали, направи от това сайт. Да можеш, можеш медия да, да си имаш не и от това. Е, не. Да, ама тогава веднага влизаш в един друг вид регулация. А, и има ниво на комерциализъм да, там също. Да, не мога да им кажа това при това положение на, на, на читателите, това си е мой блог, не може тук да се развявате, да си правите пропагандата, защото те това искат. Те искат, чрез Бога ми, да си правят тяхната партия или някаква друга пропаганда на какви ли не е, включително и неща, които са забранени от Конституцията, пък аз пазвам правилата. Дай пример. Може. И ми сега, разпалване на омраза по расов признак, например. Да. Това е забранено. И се опитва да ми пробутват такива неща. И, много други неща има, които се опитват да, за руска пропаганда, път да не говорим. Е, рашистка, е класика, да, тя, да, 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 да. Ясно, да. Добре, да, с оглед на. Понякога да. ги пускам, за да се видят колко са абсурдни. Много рядко. Така, по някой друг коментар, че пускам всички заплахи за, за убийство. Э, персонални, спрямо. Да. Какви, има ли си такива. О. Има четири проверки на полицията по четири различни случаи през годините. Не э, за. Э, <тъпът> е, има и случаи, в които са откри, открили, и това го научавам по частен път, открили онези, които ме заплашват, но в крайна сметка прокуратурата отказва да повдигне обвинения, с твърдението, че тези, които ме заплашват със смърт, са упражнили правото си на свободно слово. Добре, те имали ли са сериозни намерения, От да извързват да убийство? Аз съм дължен. Аз съм дължен да взема мерки. Когато ми казват ще да ликвидираме, ще отрежеме главите на децата ти, на преди това ще ги изнасилиме петети деца пред очите ти. А, а, сега кой нормален човек, Ай, човек. Не, би, не би реагирал на подобно нещо. В смисъл, аз съм дължен да го направя. Дължен съм Абсолютно. по закон пред себе си, защото иначе, ако не дай си Боже нещо се случи, после ще ми кажат: ами ти, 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 ти си един небрежен родител, ти си един не, не си обърнал внимание. Ти получаваш обаждане с тези думи. Не, не, писмен вид. писмен вид. Писмен вид. Писмен вид в блога ми съобщения. А съобщение. Да, един, който се как? казва Мартин Гочев, защото се е подписал с името си и аз проверих и вен, той ми излезе във Фейсбук, той излезе, не се е и крие. <сък> от Варна, а, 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 ме заплаши точно с това. Ще, а, изнасили децата ми, ще ги убие и мен, ще ме ликвидира, само да му кацна във Варна. Той е като хамасчия, т.е. Да, ама то на етап на етап, ти, между другото, повечето от тези, които ги, ги откриват, от, а той не се е крие, при него случай не е трудно, всичките си намират а, медицинско че не са добре. Да, то така си измиват ръцете да. и. А, само че аз питам, ако някой не е добре, това по-малко опасен ли го прави. Не е добре с главата. Това според мен го прави по-опасен. Имаше един, който ми беше дал един месец и как ще тяло да ме чака с братвата за дъгъла. Т.е. всеки път, като излезе от къщи, трябва да се оглеждам дали он е с братвата, не е там. А правиш ли го? Не, не го правя, защото иначе това означава те да ми командват живот. Аз да. не позволявам това. Да. А, той. Доколкото разбрах, също беше квалифициран след това като такъв. Добре, според те тези заплахи идват в живота ти благодарение на информацията, която поднасяш или някакви конкретни действия, които не, ти си извършил? Не, не, извършил. не на това. Те, те се вбесяват от това, че кое, което пише, от позицията ми. Да, и в смисъл, всичко са... е на ниво позиция, не да, на твои действия. 99 на 100 това са хора, които се ядосват по темата за тяхната любима Русия, как съм можел бил и така нататък. Всякви сцепки има. Да. И това, е, т, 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 това не, не, не е представа. Това лято получих писмо от прокуратурата във връзка с този. Викат няма проблем. Да, да. Всичко е наред. Да. Нямал съм бил основания да се страхувам. Не ви добре. А добре. Те, един ми каза, Явроколев се казва, беше, беше шеф на. как се казва? Отдела за борба с киберпрестъпленията в Главна дирекция. М -м за борба с организираната престъпност. Той сега е нека да отиде в частния бизнес, но доскоро беше там. И при един от моите сигнали, когато ходих там в ГДБОП да подавам, защото те искат ти да подадеш писмено сигнал, да се подпишеш под това и така нататък, даваш им това, от който се жалваш и те тръгват да търсят. И той ми, тогава ми каза, човека, вика, законът така е направен, че трябва най-непред да те убият и тогава прокуратурата ще повдигне обвинение. Много мило, нали? Само, че това просто не е вярно. Защото аз съм цитирал и в блога си неколкократни случаи, ако си спомняте Ива Митева, докато беше председател да. на... Тя ли на, те е на, съ... Не, не я заплашиха и на следващия ден го намериха. Да. А, и доколкото знам, въобще не го обявиха за луд. Подобен случай имаше, ако не греша сега, не искам по памет а, да говоря, но ми струваше, че и с Благария Борисов имаше такива. Mm -hmm. такъв случай. Не, значи, когато заплашат някой, който е важен или ценен за държавата... Както се казва, моят живот не струва нищо, но когато е някой такъв важен, изведнъж тогава се оказва, че прокуратурата вярва, че това е опасно. Това ми не помня за случая от преди месец, когато откраднаха колелото ми и веднага сигнализирах в полицията и месец по-късно те отлично знаят кой е този човек, но въобще нямат желание да го намерят очевидно. Знам страшно много такива случаи. Жена ми я заплюха в лицето с храчка. Uh, за това, защото предупреди една друга жена, че в този ченч лъжат. Ама не вътре в този ченч, а един, който се представя за ченджиджи отвънка. Това на на Раковски и Хан Крумли беше, аз се ги бъркам тия пресечки. Uh, един, който седи и дебне жертви, uh, който които ще отидат да погледнат нещо в Ченджа, той вика, вие за обмяна на валута ли За малко. Да, да, дайте сумата, аз ще мина от задния вход. Нали? И през, бяга през дворовете, понеже това се беше случило на, на, не, на наша близка на не, най позната, Тя го беше запомнила този и, и изведнъж го вижда как прави същия номер на, на някаква жена. И отива и казва: Не дейте, защото той е измамник и са. <сът> Тук курса не е добър. <сът> При което той се обръща и се изхрачва в лицето на жена ми. Изхрачва и се дебело. Е, и жена ми отива на среща поликлиника и пита охранителя, добре, защо не взех? А, вика, и аз имам жена и деца. нищо. И тогава обаче аз още бях в БТВ и се а, впрегнах и се обадих в столицата дирекция да. на полицията и те извикаха там жена. Ми, отвориха един каталог и тя веднага каза, ето той. А, вика, знаеме го, това нищо не мога да му направим. Той вика, миналата седмица си купи новото йод. Добро, а отру... той е някой от Ченджа или. Не, Ченджа, не, измамник, не... престъпник, те го знаят, но нищо. И нищо не. За... Е, защо? Е, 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 защо не може да му направите нищо? Еми, вика, той си има адвокати, викаше, извади сега бележка, че е бил на щастливец по същото време. И това е положението. Ще се побърка. Бития бит, а, нали знаете? Да. Та върховенство на правото, нула. Да. Можем да не говорим, че с някой от тях те са си така близки. Да Бях свидетел на Сен Агов по едно дело, когато беше пребит от един побойник на улицата. Заради неко древно спречване с паркиране. Тук си е нашия да, си менталитет. Да. И, и ония му беше щупил скулата. Оказва се, че е такъв боксерче професионално. Иначе е част от контингента. И имаше дело и ме поканихаме на делото като обществен свидетел. Има такава функция на адвоката да някой, който е известен, в моят случай аз бях още на екран по това време. И да каже нещо за се. Пък аз съвсем се познавам от 30 години. Кайха се, е последният човек, който ще тръгне да псува на майка, както той е твърде, Някога някого така на улицата без повод. Нали, може да му е направил забележка, че паркира да, да, да. на улицата, но, но това е лъжа. Още по-малко да му помогне да му посегне с физическа агресия, че да го предизвика за подобно нещо. Както и да е. Размина му се, въпреки че имаше и експертиза медицинска и така нататък, нали, всичко. И какво да вида, Същия този, една вечер, излиза от дискотека Escape. Тя къде беше Escape? Escape да е да, на... на Ангел Кънчев, беше, сега я не знам какво е, сега е нещо друго, не е дискотека. Ага. Аз съм бил на 7, така че... Ние живеехме тогава на квартира с жена ми, <laughs> отсреща, и се прибираме късно и, и чувам как отзад група хора си говори с един и му викат, е ей, браво, брато, ти как го преби, той е страхотен си. Ако какво да видя, същия той е боксер, който в съдебна зала пледираше, че е беден и не може да си купи ново огледало на колото, който Асен Агов мобил щупил. И той е бил беден и нещастен и така нататък, някой, с едно спортно червено автомобилче и с едни мадами. Излиза отвътре, полицаите му правят шпалир, Качва се в автомобила, те му спират всички потока от таксита, защото там таксита много имаше заради дискотеката. Спират, за да не може той с мръсна газ да отвърчи към Гарибалди. И аз отидах тогава при полицаите и им казах, викам, вижте, това е много интересно. Вие сте си приятели с този човек, знаете ли и той е кой е? И те тръгнаха в... като подаден сигнал в четири различни посоки.